Здравейте, аз съм Гери, а вие току-що се качихте на най-скоростния медиен превоз – Lifestyle Express. Първа спирка – родната телевизия. Паркетният лъв Денди се превърна в атракция по време на лайв на Big Brother 2013. Той се появи в коментарното студио видимо доста подпинал. Може би на Денди му е време за второ бастунче. Следваща спирка – Великобритания. Британски психолози са получили нови директиви. От сега нататък тинейджърската възраст завършва на 25 години, съобщи BBC. Предполагаме, че следващата директива ще бъде гимназията да продължава до 18 клас. Последна спирка – българският Холивуд. Диви прасета нападнали холивудския ас Силвестър Сталон, който уназа снимките на екшъна Непобедимите 3. Слай избягал панически и се скрил в караваната си. Предполагаме, че за да се обади на Чак Норис. Внимание! Новините се затварят!